Bulgarian School of Horn, Bulgarian Voices of Seattle Women's Choir, Bulgarian Women of Seattle. Българския музикален театър женски хор с ръководител Мери Шерхарт и е програма на Българския културен център в Сиатъл, създаден през 2010 година. Хорът е пораснал от 15 до 35 изпълнители, събрани от техните споделени български корени и опит към пеенето. Те репетират всяка сряда, техните родители са изпълнени с музика и смяхно приятелство. Вдъхновени са и са благодарни, че могат да споделят тяхната музика на представление на приятелите в Бавлос. Bulgarian Voices of Seattle Women's Choir, directed by Mary Sherhart, is a program of the Bulgarian Culture and Heritage Center of Seattle. Formed in 2010, the choir has grown from 15 to 35 women, brought together by their shared Bulgarian heritage and love of singing. Every Wednesday they rehearse, and the rehearsals are filled with music, laughter, and friendship. They are delighted and grateful to share their music and performances in events like this one today. So, enjoy! Исус Христос, нали в ясли се е родил? Тази нощ е свята. Със слава утре зара ще завържеме овошките, та да раждат повече едната година. Какво стоите, мали булки? Хайде бързо да подредим къща вече. Ей, сега ще хлопне вратника. Носи, мале, носи. Хайде да наредим и съправим тук, бе. Ей, Чегино, какво стоите като забързани? Хайде бързо до нас, ете да наредим. Ето, мале, носим. Мама ме учила как сметките за бъдни вечер. С
Ovčarina, jagodice tu, gore. A така, а научили ти, че се меси само с мълчана вода? А бай, дай мълчана вода, мамо. А, не, по мое време, мълчаната вода се носеше на име вето. Какой ми изи? Дъргените, идваме да се закачат. Дълким, проговорим или се разсмееме. Баща ти той, бабе. Ама ние мълчим, думаме по думаме. Защото думши, отиваме си от вода. Ааа, като порасна и аз ще си я мълча на моите вода. И като си я мълча, и като си я замесваш, да не забравиш, то за кръщчето ето тук отгоре се славя. Ах, нямам търпение аз да си набръшня ръцете. Ха, добър вечер! Аз къщи и Бог с мене. Амин! Дошъл ни Божич, па се похвалял с много агънца, прасенца, сполай ти, стопанке, с много... А калпака и него ще сваля. Дай го и него тука. С много агънца, прасенца, теленца. Колкото искрици, толкова дечица, яренца, пиленца, теленца и прасенца в този дом. От твоята уста в Божиите уши, мъжо. Този бъдник от най-високо, от край село го донесох. Там, дето слънцето първо изгрява, е най-накрая залязва. Млад дъб, 3 годишен, табият лия. Хайде, дайте сега да го миросаме. Дайте тамян. Ето вино, тейко. Вино. Дайте масло, дайте сега восък, дайте да го запечатам. Колкото с ръца на нивата, колко с благодат в тази къща, колкото искрици в огнището, толкова жълтици у дома. Хайде, да гори, да се нагори, че е утре заран. Пепелта ще покаже каква ще да е годината. Каквото Бог даде и малко да е, благодат да е. Хайде, души, да изпеем една песен на Собанино и поздравиме. Айде да я, айде чуем. Мой коледо, роди ми се, Боже, чедо, роди ми се, Боже, чедо. Коладе, ладе, коладе, ладе. Запей, бабо, катовани на нас весело, да стани, на нас весело, да стани. Коладе, ладе, коладе, ладе. Ой, коледо, мой коледо, роди ми се, Боже, чедо, роди ми се, Боже, чедо. Коладе, ладе, коладе, ладе. Славите ли млада Бога? Слави, слави! А ви, чершира за елата, донесохте ли май? Носи, носи. Не бой се, всичко донесохме. И чимшира, и читалка. Ами хайде да я украсяваме, че няма време. Най-напред ще сложим кравайчета, за да е житна годината. Житна и плодородна. Така, да лекуваме и ние. Нека да е.
да не съм бъде ни да ракончули, ни да лъсъм и да няма. Че и ръцете са с чесън да си потъркаме, че всичкото лошо да бяха. Грабва си, грабва си, грабва. Хайде да се дали и попеем, че цяла година на песен да ни мала. Bye.
първи вечер трябва рано да се седне на трапезата, че рано да умре, да.